Здравейте! Днес отново ще си говорим за чейкс, за скулите и как да ги повдигнем, как да ги направим. Така, с времето се получава следното нещо. Мускулите се изместват. Те дори да са добре оформени, те отиват настрани. Значи ние по някакъв начин трябва да ги задържиме и напред, и нагоре. Ето едно изключително ефективно упражнение, което обаче е много трудно. Искам да ви кажа, че аз го правя от, може би, 5 дни. Все още е така с някакво напрежение. Прави се по 30 пъти. Сега ще ви го покажа. Трябва ви една капачка от нещо. Ето вижте горе-долу. 2-3 см диаметър. Отново не с зъби, само с устни. Опитвате се да се усмихнете. Както сте хванали, опитвате се да се усмихнете и по този начин мускулите хем се събират, хем се повдигат. Ето отново. След 30 пъти искам да ви кажа, че лицето ви е напълно различно. Опитайте и споделете.